Бих искал да представя и да извикам главния епископ на Българска Божия църква в България, брат и епископ Стефан Димитров, който ще открие с молитва и след това ще продължим програма. Да бъде благословено името на нашия Господ и Спасител. Тази сутрин, нека преди да започнем каквото и да е, да се изправим и да имаме нашата молитва, да кажем пред Господа, да поискаме Божието помазание и Неговото благословение да бъде върху нас. Святи Татко, благодарим Ти този сутринен час за това, че можахме да дойдем на това място. Господи, ние ще споделим много неща за това, за което сме се събрали, но искаме първо да поканим Ти да дойдеш на това място и Ти да ни благословиш абсолютно всички. Да бъдем тук заедно, да имаме нашето общение в Тебе и благословението да почива върху всички нас. Господи, наистина скръпта е голяма. Ние боледуваме заедно с близките и домашните на брат Данчо, но ние знаем едно, че Той е в славата на това небесно царство, където Ти приема всички светии, които си отиват от тази земя и идват в Твоята слава. Моля Те сега, Господи, всеки един, който ще има слово, ще говори, ще дава приветствие и ще говори неща и спомени за брат Данчо, аз Те моля, нека бъде благословен на това място. Господи, благослови ни и бъди с нас, Боже наш. Ние Те молим, нека това бъде една тържествена и благословена служба, на която ние сме се събрали. Амин, Господи наш. Амин. Ще Ви помоля, нека да останем прави, преди да чуеме каквото и да е. Аз искам да прочета 90-ти псалом, който избрах тази сутрин, когато станах. Казах, не може ние да бъдем събрани и да не прочетеме част от Божието Слово. Това беше молитвата на Моисей. Господи, Ти си бил нам прибежище из род в род. Преди да се родят планините, Ти си дал съществуване на земята и вселената. От века и до века Ти си Бог. Обръщаш човека на пръст и казваш, върнете се, човешки чада, защото 1000 години са пред Тебе, като вчерашния ден, който е преминал, и като нощна стража. Като с порой ги завличаш, те стават като сън. Сутрин са като трева, която пораства, сутрин цъфти и пораства, вечер се окосява и изсъхва. Защото довършваме се от Твоя гняв и от негодованието Ти сме смутени. Положил си беззаконията пред себе си, скришите ни грехове в светлината на лицето си, понеже всичките ни дни преминават с гнева Ти. Свършваме годините си като въздишка. Дните на живота ни са естествено 70 години, или даже където има сила 80, но и най-добрите от тях са труд и скръб. Защото бързо минават и ние отлитаме. Кой знае силата на гнева Ти и негодованието Ти, кой го свързва с дължимия на Тебе страх? Научи ни така да броим дните си, за да придобием мъдро сърце. Върни се, Господи, до кога? И дано се разкая за скърбите на слугите си. Насити ни рано с милостта си, за да се радваме и веселим през всичките си дни. Развесели ни съразмерно с дните, в които си ни наскърбявал, и с годините, в които сме виждали зло. Нека се яви Твоето дело на слугите Ти и Твоята слава върху чадата им, и нека бъде върху нас благословението на Господа нашия Бог. И утвърждава и за нас делото на ръцете ни. Да, делото на ръцете ни, утвърждавай го. Амин. Нека Бог да ни благослови. Амин. Брат, заповядай да кажеш това, което... Аз само ще приветствам следващия човек, който ще дойде да изкаже своите благодарности и това, което има в сърцето си. Като спомен насърчения ще поканя брат Павел Игнатов, човек, който дълги години заедно са служили с брат Данчо. Али, всички тези времена са оставили голям отпечатък в съзнанието, защото много от нас.
Каже брат Павел, заповядай. Имаме план за изказване. Аз не съм поредния, но въпреки всичко имам какво да кажа по случая. Първо искам да правим разлика между спомен и помен. Различните християнски общности празнуват или практикуват по различен начин спомена за преминалите от този свят хора. При нас евангелските християни е спомен. При другите католици и православни е помен. И те имат специална обрядна система, която прилагат при такива случаи. При нас е спомен. Поради обстоятелствата ние сме се събрали днес, макар и в ограничен състав, да си спомним за нашия любим брат, който е преминал преди нас. По силата на обстоятелствата, вероятно, го познавам с изключение на роднините му за по-дълго време от всеки един от вас. Имам безкрайно много спомени за него. Трябва да ви кажа, че изживях много болезнено вестта за това, че Бог си го е прибрал при себе си и то по бързата процедура, само за няколко дни. Мога да ви кажа, че така си отиват Божиите люди, праведниците. Те изгряват и изведнъж изчезват и ние оставаме с покрусата. Размишлявайки за събития, да се връщам назад в спомените си, в една ярка, заради звездите и свода небесен, нощ, тук, на това място, в двора на съседната къща на семейство Желязкови. Имахме тайно богослужение, беше вечер и ако някой от вас си спомнят това време, време на пророчества, вдъхновенно говорене, тълкуване на езици, Бог говореше, имаше ясно присъствие на силата на Святия Дух. Църквата беше неорганизирана, подземна, гонена и преследвана и в един момент дойде пророческо слово. Ясно и категорично Бог проговори и домакините на тази къща, всъщност сестрата на семейство Желязкови, съпругата на брат Янчо, скочи и каза: Господ ми говори. И каза: Господ ми говори да даря половината от този терен на моя двор за църква. И това беше толкова силно, защото църквата още не беше организирана. Това беше в зората на промените. И само след една година, 1992 година, беше построен този молитвен дом, който и открихме през 1992 година, февруари месец. Брат Данчо е представител на този преход на старото и новото, събития, които не могат да се забравят. Църквата излиза от гонение, преследване, нелегалност, появява се в обществения живот и е мощен лост за въздействие върху хората. Бог употреби брат Йордан Иванов в този регион, в десетки села и по-малки градчета. Бяха основани църкви. Стотици хора се покаяха. Едно паметно такова богослужение беше на стадиона в Симеоновград, където имаше хиляди хора. Спомням си, че в 1992 година той беше избран за член на националното ръководство на Божията църква, член на Старейшинския съвет. По-късно той стана национален финансист. По това време той докладва, че тук, на този Старейшински съвет, в неговия регион, защото той отговаряше за този регион, има повече от 700 членове на Божията църква, което беше паметно, разтърсващо. Идваше ново време. И нашия скъп покоен, за когото си спомняме с тъга, но в същото време с възхищение, беше един мъж на пророческото слово, беше човек на делото, беше верен на приятелите си
и беше смел да защитава интересите на църквата в едно трудно преходно време. Ще си позволя да ви кажа само една опитност. Имахме разширен старейшински съвет тук през 1993 година. И моята лична кола се повреди и аз наех една кола от някаква агенция под наем, за да мога да дойда до тук. И в колата бяхме моята съпруга и децата ми. И някъде при разклона за Хисар, изведнъж усетих, че колата не върви добре, отбих и докато се озърна, тя избухна в пламъци и запали се пред очите. Ние много бързо напуснахме колата и се спасихме. И на кой да се обадя, за да ми помогне? Обадих се на брат Данчо и той веднага дойде, за да ни вземе. Обаче нашите беди не свършиха. Тъй като много хора смятат, че каквото са могли са направили. Но брат Йордан Иванов беше човек, който не оставаше нещата по средата. Той се грижише да доведе нещата до един добър завършек и се грижише за хората, полагаше с много нежност и любов грижа за своите близки. И понеже ние с него имахме мъжко приятелство и до края на живота му то продължаваше верно и искрено, докараха ни тук, прекарахме старейшинския съвет и аз се чудих как да се прибера до София. Той ме натовари на колата си и ме закара до София. Обаче бедите не свършиха. Аз отидах в агенцията и им казах, колата изгоря. И тя се намира еди къде си. Те ми се обадиха по телефона, че изгорялата кола не е там. И понеже това беше смутно време и хората, които даваха коли под наем, бяха от сивия сектор, те казаха, няма доказателство от изгорялата кола. Вероятно, вие сте я продали и затова вие сега ще ни платите една голяма сума пари, защото колата е няма. Започна една разправия. И ние не можем да се справим с ситуацията. Разказвам ви този случай, за да разберете какво значи верен брат. Обадих се на брат Данчо и казвам, бе, кой е взел остатъците от колата под моста на разклона за Хисар? Той ви казва, там от околните села дебнат и като се случи такъв случай, отиват с каруците, взимат колата и я продават за старо желязо. И викам, как ще докажа сега, че колата е изгоряла? Той помисли по телефона и каза, чакай, аз имам един братовчет пожарникар в Пловдив. Дай да го питаме него. Попита го и се оказа, че имало много сигнали за изгорялата кола. И всъщност Бог употреби брат Данчо да бъде спасен от едни големи безредици и разправи. Имам десетки спомени с този човек, но този ми дойде на ум, защото той е уминчен и има и ръководство от Бога и показва верността на брата. Разбира се, че ние тъжим за това, че Бог си го е взел. Тъжно е на всеки. Ние считаме, че той е имал още много работа, която трябва да свърши. Но има един, който дърпа нишките на живота и той определя дължината на човешкия живот. Вероятно, това е било най-доброто. И сега пред вас, пред семейството му, с дълбока тъга в сърцето си, но и с радост за това, че знам, че като той е в небето, при Бог, в Неговото присъствие, искам да ви уверя, че ако е останало нещо недовършено в работата на пастор Йордан Иванов, това е, че в Словото Божие на много места се казва, а и в 90-ти псалом, в който епископа прочете, се споменава, че това задължение, което ние имаме към Бога, преминава из род в род. И лично аз имам дълбоката увереност, че при все, че в тази църква в Първомай има достойни мъже, някои от тях са ръкоположени и са в служение, като презвитери, или като дякони, или като благовестители.
Семейството на брат Данчо реално присъства в живота на тази църква. И ние ще се молим неговия зет, неговия внук, цялото семейство за в бъдеще да не остава безразлично към църковните дела и ангажименти, но те да намерят своя начин на израз, на работа, да се включат активно, защото нека си признаем, тук има доста пастири и служители. Ще ви кажа, че пасторите и служителите понякога са не толкова активни да търсят реализация на онези мъже от рода им, техни синове или дъщери. Те остават сянка и понякога влиянието на тези заслужили родове и семейства се губят. Не бих желал неговия зет, неговия внук, внукът и зетят на пастир Йордан Иванов да останат забвени в страна от делото Божие. И имам откровение и внушение от Бога, че пастирите, епископите от Божията църква трябва да се молят и да обърнат внимание на тези мъже, защото те са в скромност, в тишина и понякога в сянка, но те са достатъчно зрели, за да носят отговорност за делото Божие. И така, изказвам моите съжаления по крушата и изненадата от това, че Бог призва и взе нашия скъп съработник, но от друга страна знам, че той е при Бога. И нека следваме пътя, който той извървя. В името на Господа Исуса Христа ви призовавам да бъдете верни и във време на радост, но и във време на скръб. Благодаря за изказването. Ще призова брат Иван Ядков също, ако има каквото му да сподели, да сподели. Спомени. Какви спомени имаме? Брат Павел говори за тези спомени през годините. Аз мога да кажа също, че имам доста спомени с брат Данчо. Знаете ли, много пъти бях възхитен от неговата преданост на всемогъщия Бог. Той беше винаги буден. Бог говореше. Чрез устата. Както се моли, той не знае абсолютно нищо. Примерно за семейството или някъде на църква. И започва духа да говори. Така казва Господ. Бог даваше наставления чрез него. Бог даваше уверение. И аз се възхищавах от неговото постоянство. И както се казва, да бъдем и в скръб твърди, вие знаете, че преди години се раздели с дъщеря си, след това с майка си. Те са в слава. Вчера писах, Нели, след малко ще се съберем всички там. Ще бъдем там. Всичко е време. И благодаря на Бога, че наистина той остана верен. И вижте, може някой от вас и всички ние да го познаваме като Йордан Иванов, роден 54-та година. Той ми е батко с 1 година. Но аз искам да погледнем малко на това, което беше брат Данчо в Господ. Той беше истински последовател на живия Бог.
син на всемогъщият Бог. Син, законен наследник на Исуса Христа и член на Божието семейство. И знаете ли, поради това нещо, ние с него бяхме на един дух, защото бяхме от едно семейство. Вярвахме в един Бог. Нашите видения, нашите цели бяха продиктувани от Святия Дух. Бяхме в тялото, не продължаваме да сме, него го няма, в тялото Христово, частите неразделни. Той беше новото създание. Затова, ако е някой в Христа, той е ново създание. Той беше истински слуга на всемогъщият Бог. И знаете ли, много ми правеше впечатление, че той, както каза и брат Павел, не се скъпеше. Нито за време, нито за средства. И беше винаги готов да откликва. Като истински Божий слуга. Брат Данчо се спомена, че беше сол и светлина. Той наистина прогласяваше истината. Не се срамуваше, не се страхуваше. Да прогласи онова, което му беше дал Бог, което Бог беше вложил вътре в неговото сърце, че Исус Христос е Спасител на нашите безсмъртни души. И затова той продължаваше да осолява, продължаваше да свети до последния дъх. И сега можем да кажем, защо пък от един път, за една седмица, не можеше ли така малко по-продължително време, не можеше ли да се случи нещо друго? А кой може да упорства срещу Бога и кой може да каже на Бог, защо правиш това или онова? Бог е определил дните ни. Дните на раждането и дните на преселението. Затова Словото Божие ни говори, че брат Данчо опази вяра. Свърши. И сега е в славата и очаква онази награда, която награда ще му даде Господ Исус Христос, на когото Той служеше през тези години тук на тази земя. Наистина ще ни липсва. Наистина ще остане в нашите спомени, но едно е да е между нас, друго е ние само да си спомняме. Едно е да бъдем там по Пиринския край, много обичаше да ходиме, и по Балкана, и по църквите. Много обичаше. Особено докато бяха старите братия, брат Димитър и брат Никола. Той беше споен с тях, свързан с тях. И от време на време, като се обаждах, така и казвам: брат Данчо, заминава. Идвам! Идвам! Непрекъснато беше споен, свързан с една мисия, с едно дело, независимо, че това не беше неговия регион, той обичаше да ходи и по другите региони, да подпомага делото Божие, и много го ценеха братята, помазаници. Спомням си колко пъти в продължение на няколко години той организираше пастирски семинари, бяхме заедно, общувахме, радвахме се в Господа. Това бяха незабравими мигове, незабравими моменти. Ние ще останем с тези мигове, с тези моменти, с тези спомени. Но няма да сме бездейни. Но ние ще продължим. Ние ще продължиме делото, което ни е поверено. Ще продължиме и ще работиме на нивата. До онзи ден, когато и нас Господ ще ни повика.
Бъдете благословени, дързайте, Господ идва. Следващият човек, който искам да призова, е сестра Джулия Челингерян, ако е тук, с Митко Ватиканов. Тогава ще я призова към една песен, която всички да изпеем и тогава да бъде отдаване да почнат. След което ще започна с видеото. Hello, my name's Oliver Asher, and I'm president of Advancing Native Missions. And at this time, I would just like to give our sincerest condolences to the friends, to the family, and the co-workers of Bishop Doncho. Bishop Doncho, according to his testimony, was born again in the early 1980s when his dad was healed miraculously. In 1987, he was ordained in the Church of God. And then by 1992, he had become overseer for 3 states. From that time on, he just continued to grow in his leadership role in Bulgaria, eventually overseeing 70 churches in that region. And in the early 2000s, our Europe and Russia desk director, John Buki, visited Brother Doncho and became good friends. They developed a long, deep, lasting friendship that eventually led to a partnership with Advancing Native Missions. We serve indigenous missionaries around the world who are preaching the gospel of Jesus Christ. And Brother Doncho certainly was one of those that had a powerful influence through his faithfulness, through his love for the Lord, his love for his brothers and sisters. And so we just want to again, offer our condolences to the friends and family of Brother Doncho. He was a powerful man of God. We will miss him dearly. Surely our loss is heaven's gain. But please know that we're praying for you. We love you. God bless you. И следващото видео дам на пастор Дейвид Алисън. Valiant, Nellie, Killian, and Danny, our hearts are sad because of the loss of Brother Doncho, but our spirits rejoice because he has gained his crown of life.
When we first met Brother Doncho, their spirits knit together and we became as one in the Lord, as service of the Lord. Also, he taught us so much about family as we became such close family friends together. Your family and our family became so very close. We had family times together at church, at homes, and fellowship together and teaching my grandson about soccer. Brother Doncho taught me about a servant's heart and a pastor's heart, and I'll have such great fond memories of him. May the Lord bless you and keep you until we meet together again one day. We're so thankful that we have this time together as family. We are sending our love and our prayers and praying that the Lord will just touch you and strengthen you and bless you as you go forward with what Brother Doncho has taught you and how that he has given you a goal to reach. Bless each and every one of you, we pray. Имаме едно писмо да прочита от брат Шерц. Тук е нужно търпението на светиите, на тези, които пазят Божиите заповеди и вярват в Исус. И чух глас от небето, който казваше: напиши, блаженни мъртвите, които от сега нататък умират Господа. Да, казва Духът, за да се починат по трудовете си, защото делата им ги следват. С това Божие послание поздравяват Лиза и аз, сестра Валя, и цялото й семейство, както и църквата в Паромай. Особено за днешното събитие в чест на брат Данчо. Бог, нашият небесен баща, повика го в вечния дом. Но ние всички скърбим в този час, но в същото време сме утешени и благодарни за знанието и верността, че брат Данчо е до Господа, когато той много обичаше, с цялата си сила служеше. Той опази Божии заповеди, вярата в Христа Исуса и него е спастил Господ. Брат Данчо, след своята дългогодишна работа и всеотдайност в службата заслужава почивка. Неговите дела го следват, а също и вие, неговите братя и сестри във вярата. Можете да го следвате във вечността, до Господа отново да го видите. Нека Святия Божий Дух да ви утеши и силата на Божия мир да ви съпровожда и носи. С дълбока съпричастност Лиза и Хенрик Шерц. Ще приветствам брат Янчо да продължи част от програмата със своето приветствие. Мило семейство, епископи, пастори, приятели на брат Данчо. Продължаваме с спомените и сега ще подканя главен епископ на Божия църква Стефан Димитров. Заповядайте. Скъпи брати и сестри, когато тръгвах сам първо, искам да предам поздрави от моята съпруга, която също поздравява и изказва съболезнование на цялото семейство. Тази седмица разсъждавах върху Божието Слово и най-вече върху живота на този Божий човек. И има какво да се каже за него. Ние чухме преди това тези пастори, които говориха. Казаха се доста суперлативни неща, които бяха и са точно така. И аз ще допълня и винаги, когато отида на гробищата, винаги казвам, за човек или нищо не се говори, или се говорят добрите неща. За брат Данчо можем тази сутрин да споделим добрите неща за този човек, който наистина служише на Господа с цялото си сърце. И тази седмица, когато пак ви казвам, разсъждавам върху тези неща за този Божий мъж, аз го приравнявам като Енох. И ходи Енох по Бога и Бог си го взема. Точно така се случи с брат Данчо. Предната седмица, преди да стане това с него, той ми звъни и каза: брат Стефан, искам да взема литература, насочи ме къде да отида при брат Дечко Свилянов или откъде. И аз му казвам: да, брат, Дечко Свилянов еди къде се намира, иди и вземи литература. И той казва: непременно искам да взема повече литература. Този човек безрезервно, дори и да е бил заразен с този коронавирус или всичко, той със сетни сили отива до София и взима литература, връща се това, което е покусява го този вирус. И той беше, и чувахме гласа му, и изведнъж той изчезна от нашия поглед.
И аз за това го приравнявам като Енох и казвам: и ходи по Бога, и Бог си го взема. Откъде познавам брат Данчо? 1994 година имаме голямо събиране в Бургас, голяма пастирска конференция. И на тази пастирска конференция, последния ден, петък, сутринта бургаските пастири, качени горе на сцената, трябваше да обслужим Господна трапеза. Спомням си много добре този момент, когато трябваше да раздаваме Господна трапеза, ние разчупихме хляба, подготвихме съдовите с вино, с чашките и слизаме по парапетите надолу. И аз се обърнах към всички пастори, които бяха над 200 човека беше в залата, и аз казах на всички братя и сестри, които имаше: нека по двама да се съберем, да се молим един за друг и да се обслужим с Господната трапеза. Към мене дойде един брат, така доста пълничък, здрав, дойде и ми каза: брат, ти мен не ме познаваш, но аз се казвам брат Данчо и съм от Първомай. Искам да се моля за тебе, да се молим заедно и заедно да обслужим Господна трапеза и да вземем. Аз се съгласих. И както спомена преди малко, не знам, брат Яков или брат Павел, този човек, когато се молеше, изговори такива пророчески думи, които няма да забравя. И виждам как тези думи, които той каза, днеска се изпълняват в моя, като семейен живот, така и в духовния ми живот. Този човек беше воден от Бога. Той имаше пророческо слово. И аз знам, че един ден, когато се видим в славата, той всички нас ще ни прегърне и ще каже: ей, вие сте ми ценни, защото бяхме заедно с вас, но в един момент изчезнах, защото Господ ме взема в своята слава. Този човек е в славата на Бога. Той се радва там. Ние обаче как сме? Много е важно какво правим ние с нас и нашия живот. Много често моя баща, когато проповядваше, казваше: човек трябва от време на време да ходи на гробищата, защото и неговото време ще дойде. Много днеска има хора, които са с неизправни отношения, карат се, говорят един против друг, какви ли не думи се хвърлят против пастири, против проповедници и против който и да е. Но идва един момент, брати и сестри, когато може би малко изненадващо и ние можем да се отзовем и да отидем пред Господа Исуса. Дали ще бъдем приети от Господа и какво ще каже Господ за нас? Когато станах главен старейшина на Българска Божия църква, имах възможността с брат Данчо на няколко пъти да има малко по-добър контакт. От момента, когато свърши молитвата в Бургас, ние станахме едни добри приятели, след което влязах в старейшинския съвет на Българска Божия църква с управлението на брат Павел Игнатов. Тогава имахме много добро време, когато сме оставали в София на молитва, пророчески слова. Това ми говори за този живот, който може би сега трябва църквата отново да се върне. Това ни липсва, брати и сестри, разберете. Липсват ни пророческите слова, липсва ни Божието водителство, липсва ни Духът на Бога, който да говори така силно на църквите. Това трябва отново да се възстанови в църквата Христова. Брат Данчо следваше до последно това. Където отиваше, Бог му даваше пророческо слово. Той се молеше за хората. И имаше това нещо. Но нещо в момента виждам, че има една празнота в църквата Христова като тяло. Всички ние проповедници, днеска един адвокат да качиш на авона и той ще ти проповядва една добра проповед. Не е важно само проповедта да бъде казана. Важно е Божието помазание да бъде на това място. И аз се моля Господ да възвърне помазанието на Святия Дух в нашите църкви. Не да бъдем само едни хора, които да проповядваме Словото, но нещо да се случва в нашите събрания. И аз винаги, когато си спомням за живота на брат Данчо, няма да забравя точно това. Молитвата, откровеността, помазанието и силата на Святия Дух, с която той служише. Един ден трябваше да отидем да видим какво е мястото в Димитровград. И брат Трендафил още и беше и той жив, брат Стилян, брат Хари, не знам брат Хари беше ли тогава, или брат Тео. Отиваме да видим мястото, видяхме голямо място и трябваше да отидем да занесем документите при нотариуса.
за да подпечатат някои документи, които не бяха още уредени. И влизаме вътре при нотариуса и брат Данчо издига глас и казва: на това място, което сега вие ще подпишете документите, ще става спасение. И двете жени, които бяха вътре, гледат го така и не могат да разберат за какво спасение става дума. А той вика: ще има спасение на души. Тук на това място в Димитровград ще се построи църква, ще се проповядва Словото Божие и хора ще се спасяват. Това беше чудесно, едно голямо, силно свидетелство, което той изказа вътре в нотариуса. В този човек виждах винаги един позитивизъм. Но искам и да наблегна на нещо друго. В него виждах един духовен баща. Духовен баща, който се грижише за душата на човека и се грижише за самия него. Днеска чувствам голяма липса от духовни бащи. Отиваш при някого да се съветваш, той ще те започне да ти говори против другия. Отиваш да поискаш съвет от някого, той ще започне с толкова негативизъм. Днеска ние имаме нужда от духовни бащи, които да насочват всички нас в един духовен растеж. Ето това виждах в брат Данчо. Брат Данчо не допускаше никога да се говори нещо за някого. Той започваше винаги с този позитивизъм да говори какво добро има в човека и какво може да извлечеме от това, което е той. Духовен баща. За този мъж мога да кажа: да, той свърши своя път. Вярата опази и за него се пази венеца на слава. Това, което се запитах в деня на тази негова смърт, когато той почина, как ли беше срещата му с неговата дъщеря? Когато се видяха те, двамата, какво ли беше в небето дъщеря да прегърне своя баща и да каже: татко, радвам се, че ти няма да бъда сама тук, но аз ще имам и те. Тя не е сама. Тя е с многото, хилядите спасени. Но до нея ще бъде и нейния баща, който толкова много я обичаше. Скъпи брати и сестри, сега той е обгърнат от прегръдките на ангелите. Той е при своя Бог и се радва на това, което Господ го е приел в своята слава, в своето лоно. Там вече няма сълзи, там вече няма болест, там вече няма притеснение. Там има радост и веселие в присъствието на чудесния Бог. Затова и псалмиста казва: скъпоценна е пред Господа смъртта на светиите. Преди да завърша обаче, позволете ми да попитам всички, които присъстваме в това събрание: как е с нас? Ако днес Господ реши да ни прибере в своята слава, готов ли съм? Готов ли си да видиш лицето на Господа? Или ще му кажеш: Господи, остави ме, имам да оправям отношения с мои брати и сестри. Имам да оправям отношения с църкви. Имам да оправям отношения с моята съпруга, с моите деца. Вижте, смъртта ще дойде за всеки един от нас. И ние трябва да подготвим себе си за това. Ако затворим тези наши телесни очи, да отворим духовните очи и да видим нашия Господ. Точно това се случи с брат Данчо. Да видим лицето на Господа Исуса. Нека не крием, живеем в едно трудно време, критично време, време на силно разтърсване, духовно, материално и финансово такова. Целият свят се клати. Тази пандемия отне много животи, стотици хиляди животи от тази земя. Светът живее днес в една голяма несигурност. И в едно такова време Господ говори на църквата. Амос, 2 глава. Църкво, приготви се да посрещне своя Бог. Много говорим за грабване, много говорим, че искаме да отидем при Исуса, обаче все още всички искаме да се поживеем още малко. И аз самия бих казал това, макар и на 64 години,
И аз казвам: Господи, дай ми още години, да мога да работя малко за Тебе, да мога още да живея и да се радвам и на деца, и на внуци, да се радвам и да бъда щастлив в Тебе. Но ако Господ дойде ненадейно, както това може да се случи, къде ще прекараш вечността? Един въпрос, който тази сутрин нека всички сами да си отговорят. А на вас, скъпо семейство, знам, че мястото на брат Данчо ще ви липсва. Винаги, докато сме живи на тази земя, то ще ви липсва. Ще липсва, когато дойдете в църква, да видите амвона и той застанал на него. Ще липсва на цялата църква. Но знайте едно, нека вашата и моята радост да бъде пълна, защото той е горе в небесната слава. Един ден той ще ви посрещне. Един ден той ще ви посрещне. Нека сега помислим за себе си и да подготвим себе си. Защото ако Господ дойде, ние трябва да бъдем заварени, готови за Него. И аз ще кажа: дойди, Господи Исусе. Дойди, за да вземе своята невяста от тази земя. Бог да ни благослови всички. Бог да утешава и вас, семейство. Бог да бъде с вас. Гледам, че заместник епископ на Божия църква го няма, Венцислав. Епископ Асен Христов от Разлог. Заповядай, брат. Хайде, аз ще скъста малко секунди, за да не излизам напред. Далечната 90-та година за първи път видях брат Данчо. Нека да кажа ясно. Каквото и да кажем, думите винаги ще бъдат малко, слаби, недостатъчно. Една дълбока рана е отворена, която само Господ може да затвори. Първо искам да изкажа съболезнование за причастност на вашето семейство. И сестра Валя, и Нели, и всички около вас. Но, така както казва и Писанието, между Исаия и Откровение, преди да дойде злото, праведният се грабва. Блажени са уния, които почиват в Господа. Познавам брат Данчо и се вълнувам много. Такива мъже няма да има повече в Божията църква. Аз представлявам ромското богословие. И рядко почтен и честен човек, трудолюбив, никога не чух да каже една лоша дума. Няма да коментирам обратната страна на медала, говоря за първата страна на медала. Благия, милия, както ние го наричахме. Обичащия и прощаващия. Ние си имахме наше име в Македония, както го казваме. В Ирийска Македония го бяхме кръстили нашия апостол Йоан. Ние по природа сме малко бунтари и ни подобава. Но усещаме веднага, когато от другата страна има лицемерие и не търпиме лицемерието. Не обичаме ласкавите думи много. Искаме коректно, точно и ясно отношение. Усещаме веднага расизма и дискриминация. Брат Данчо не беше такъв човек. Честен, почтен. В същото време строг и баща, милостив. Никога никой не е пострадал от неговата дума. Никога. Аз смея да кажа и едно движение, един тренд. За първи път ревностен християнин в първите години на моето повярване трябваше да започнем бизнес. И заедно с него започнахме. Няма да забравя ифата и безсънните нощи, когато карахме и дойде. Той беше леко болен, леко настигнал и ни се отказа. Пътувахме заедно, после и аз я закъсах и останах във вашия дом една вечер да нощувам, защото ми беше много зле. Брат Данчо не ме е оставал никога. Звъняли сме, чували сме се и нека да кажа, да даде Господ така да направи. Да има хора измежду вас. Неговото място ще липсва. Но нека някой от младите, нека от вас да продължи и да върви напред. Простете ми, че се вълнувам. Тая корона не е случайна. И преждеговорящите казаха също: хайде да се замислим, и да променим живота си, да работиме за Господа. Почтенно, честно, коректно и да помагаме един други го. България е нищо, малка страна, малка държава, има нужда от повече хора. Радвам се за това, защото и в такъв момент, като той е на скръб, мога да видя брат, мога да видя брат Павел, мога да видя брат Иван, брат Румен. Заедно с моите колеги се работи с Божията църква. И да завърша с един такъв недобър призив, но като спомен. Вижте докъде я докарахме.
братя, сестри, приятели, колеги, хайде да направим това, което можем. Днеска споменаваме, така както и солнците го казва, да не останем в неизвестност за уния, които почиват. Защото Господ ще дойде скоро, при глас на архангел, при Божия тръба. Мъртвите в Христа ще възкръснат по-напред и после всички живи ще бъдем грабнати, където на област ще посрещнем Христа и дошли небесна слава. Да се замислиме и да продължиме и да помниме. Да помниме паметта на един свят човек. Божий човек. Благодаря ви. Сега ще поканя брат Стилян Михайлов от Стара Загора. Заповядай, брате. Той 16-15 казва: скъпоценна е смъртта на светиите за Господа. И това не е лесен момент. Не е лесен момент за нито един, който го е познал, нито един, който го обича. Искам да изкажа най-искреното съболезнование на брат Илия, пастор Илия от Конево. Един скъп негов приятел. Тази сутрин трябваше да го взема, но той не се чувства добре и помоли, предай поздрави с любовта и молитвите ми с всички вас. Аз познавам брат Данчо от началото на 2000-та година по-близко. Мога да кажа много неща за него, които вече бяха казани. И истината е, че той беше човек, който не беше ограничен с локалната църква, с локалното служение, с региона. Напротив, той влияеше, пътуваше и докосваше животи на мнозина. Пример за това е тази църква, която е построена и, нека да ви кажа, в нашия регион, Стара Загора, Нова Загора, имаме църква, която е с абсолютно същия план, абсолютно същите панели направен. Брат Данчо беше човек, който съдейства, направи това възможно. Само това искам да ви кажа. Аз много харесвам нашите православни братя, които имат един термин. И терминът е успение. Брат Данчо успя. Успя да извърви пътя, успя да запази вярата, успя да застане пред Господа. И точно както преди малко чухме, въпросът е дали ние ще успеем. Скъпи приятели, вярваме, че нашият скъп приятел, пророческият глас на Божия църква е при Господа. Бог да ви благослови. Сега ще призова мисионера на Българска Божия църква в Родопите, брат Хари. Брат, заповядай. Съболезнование, поздрави от църквата в Кърджали, нашето семейство, лично, и съболезнование към всички братя и сестри, които осъзнаваме тази загуба. И аз лично не мога да се представя, че брат Данчо го няма, на снимката е като жив. И благодаря на Бога, че имаме това уверение на Божието Слово, което казва за Господа, всички са живи. Това ме успокоява, но липсата си е липса, защото не можеш по същия начин да докоснеш човека, да го видиш, да го ръкуваш. И сферата на взаимоотношение вече е променена. Но благодаря на Бога за църквата в Първомай. Благодаря за всички вас. И трябва да кажа спомен. Бих казал това, че когато ние винаги сме имали ревност за мисионерство, всички го знаете, защото в Родопите и там Кърджали при 90% мюсюлмани в региона, ние просто нямаме избор да бъдем нещо друго. И когато имахме трудности, нашата църква изпита големи изпитания, брат Данчо ни приюти тук в региона, тъй като тогава бяхме в друг регион. И благодаря на Бога за това.
той ги прие, за да може по този начин да бъде подадена ръка за това мисионерско дело, на което ние се посветихме в Кърджали, региона и Родопите, и това продължава и до днес. Не мога да ни кажа, че и аз се вълнувам пред всички останали. Много се молихме брат Данчо да оздравее. Ние също изкарахме коронавируса. Едни го преодоляват, други не. Така ние не можем да кажем. Бог знае. Но гледам на него като на един жив. Това е което в момента ме радва някак си отвътре, ме успокоява. И за всички ще кажа, че трудът ни в Господа не е направен. Трудът на брат Данчо не е направен. Сега, искам само да прочета един пасаж от Божието Слово, защото рано или късно за всички идва този ден на проверка, както апостол Павел го е написал още когато е бил жив за себе си. И всички ние се замисляме за този момент. Апостол Павел казва в 2 Тимотей 4:5-8: но ти бъди разбран във всичко, понеси страдания, извърши делото на благовестител, изпълнявай службата си, защото аз вече ставам принос и времето на отиването ми настава. Аз се подвизавах в доброто воинстване, попрището свърших, вярата опазих, от сега нататък се пази за мене венецът, правдата, който Господ праведният съдия ще ми въздаде оня ден. И не само на мене, но и на всички, които са обикнали Неговото явление. Както за нас, така и за брат Данчо този момент вече дойде, е дошъл, и ние следваме. Рано или късно това ще дойде и за нас. И аз вярвам, че това мога да кажа с увереност, това, което брат Данчо е започнал, ние ще го продължим до деня, в който ние можем и дано да успеем да го предадем на други. И вярвам, че за Божията църква най-важното нещо е да се научим да предаваме на следващото поколение. Както църквите, така и делото Божие. Тогава нашия живот ще има абсолютен пълен смисъл в Исуса Христа. Бъдете благословени за мило на Господа. Следва пастир Румен от Русе. Заповядай, брат. Брати и сестри, тъжно ни е за брат Данчо на всички, особено на най-близките му хора, сестра Валя, Нелито, съпруги, на цялата местна църква, на всички ние, които сме били съработници и приятели с брат Данчо от много години. Но човешкото в нас скърби. Нека бъдем честни и откровени. В Библията пише, че Авраам цяла седмица оплаква Сара, когато почина съпругата. Когато Стефан беше убит с камъни заради свидетелството си за Исус Христос, четем в Новия Завет, че хората го оплакали и тогава го погребат. Сега ние знаем, брат Данчо, че е в небесното царство, в слава, при Исус, в най-доброто място, за където всички, които вярваме в Исус и сме приели Исус за Господ и Спасител, пътуваме. Но все пак ние сме хора от плът и кръв. Дори Исус се насълзи, когато Лазар беше в гробница. Вие го знаете. Така че искаше ни се още няколко години поне брат Данчо да бъде тук на земята, сред нас, заедно да служим, заедно да следваме пътя на Исус Христос, нашия Господ. Но явно Бог ги решава тези неща. Пътя му свърши, житейския му път свърши, но въпреки всичко ние знаем, че да остави след себе си една светла диря от живота си като Божий човек и като служител на Христовото Евангелие. Последният път, когато се видях на живо с брат Данчо, беше 2019 година в Силистра на една християнска конференция.
брат Петю, ти си спомняш, беше заедно, бяхме там, видяхме се, Страваля мисли, че и ти ли беше и не си спомням. Тогава се видяхме в една църква евангелска, там имаше конференция християнска. С брат Данчо сме пътували заедно на конференция на Божия църква в Германия, с неговия микробус, той на шофирал и е карал там пастори, група пастори от Божията църква. И в България сме пътували, идвал е в нашата църква, не веднъж в Русе, служил е. И аз съм идвал тук в вашата църква и съм служил. Спомня си, че един път дори в дома на брат Иван Ядков спахме заедно една нощ в една от стаите, на едно легло спахме заедно. Така че имаме близки взаимоотношения, имаме познанство, имаме приятелство и ни е тежко, болно ни, мъчно ни. Но пак казвам, нашата надежда е голяма за разлика от хората в света. Когато те загубят някой близък, те смятат, че всичко е приключило и повече никога няма да го видят, защото те не познават Христос. Но ние знаем, че тук сме временни и преходни на този свят. И знаем, че във вечността при Исус ще се съберем всички заедно в Неговото царство. И там за винаги ще хвалим нашия Господ и там няма да има смърт. Така че бъдете насърчени, бъдете благословени, не падайте дух. Брат Данчо беше дълги години като член на ръководството на Българска Божия църква, човек, който отговаряше за финансовите средства на църквата и беше много коректен в това отношение. Винаги даваше отчет, имаше страх от Бога, никога няма да злоупотреби с финанси. Просто имам някои от тези спомени, които сега са пресни в ума ми и искам да ги споделя. Така че, Страваля, бъдете благословени. Само да ви кажа накрая. Аз загубих съпругата си на 4 ноември миналата година, също от COVID. Първо аз се разболях и да ви кажа на 25 октомври неделята проповядвам разпалено в нашата църква от Второ летописи, 20 глава за цар Йосафат и израелтяните, как бяха нападнати от езичниците и как докато търсеха Бога целия народ и постиха и дойде Божия дух върху един левитин Езаил и как ги насърчи, не бойте се от това множество, които ни срещу вас и прочее, вие го знаете това слово. И аз проповядам срещу COVID-а. Насърчавам хората в църквата да не се страхуват от COVID-а, че Бог е по-силен, че Бог може да наопази. И на другия ден се разболях. Понеделник. Разболях се, стрес има, дигнах температура, заболява цялото тяло, измерих температурата и след 2 дена се разболя и жена. 9 дена се лекува вкъщи, тя влезе на 1 декември с линейка в болницата, защото почна да диша трудно, имаше дихателна недостатъчност. Аз дадох проби на 9-я ден, вече на 8-я ден дадох проби, и издадоха положителни пробите за COVID. На 4-ти ми казаха да постъпя в отделението в болницата в Русе. Отидох с багажа, 7:30 сутринта чакам и в 8 часа ми звънят и ми казват, че съпругата ми е почина. Чакам да освободят място, чакам да освободят стаята място, за да ме приемат в отделението. 35 години съм живял с моята жена, 3 дъщери имаме. Най-малката сега завърши средното си образование. Имаше нужда още от майка. След и 2 седмици бях карантинен вкъщи, докато я погребах, аз бях в болницата. Не съм бил на погребението на съпругата си. 2 дена след като почина я погребах, аз 1 седмица бях в болницата през това време. Беше ужасно време, много тежко време. Преживях голяма болка, голяма скръб. Снимките от дома, дрехите от дома. Никога не съм го очаквал, че толкова рано ще се разделим, само на 55 години беше. И търсех Господа, питах Господа, много въпроси задавах. Не се обидих на Бога, не се огорчих на Бога, не съм му ядоса. Продължих след тази карантина да ходя на църква, да проповядвам и до ден днеска жен. Бог му утешава, насърчава. Много пастири от цяла България ми се обаждаха от различни градове и църкви да му утешава, да му насърчава, да ми изкажат съболезнованията за смъртта на съпругата. Брат Иван Ядко се обажда 4-5 пъти, брат Стефан се обажда 4-5 пъти от Бургас и откъде ли още, от Пловдив, от Силистра, от много места. Брати и сестри, тежко е. Тежко е.
Толкова неочаквано стана всичко. Но ето, Господ нима взе мене, взе ние. От дете съм болен, диагностициран с бронхиална астма на алергична основа. Тя нямаше астма. Аз бях по-застрашен да почина. Обаче, неведоми са Божиите пътища. Защо стана така, не знам. Питал съм Господа и знам, че един ден ще разберем много неща. Сега не ни е дадено да разберем всичко. Така че сестра Валя, Нели, съпруга ти, всичките ви близки, цялата местна църква, напълно ви съчувствам. Разбирам какво преживявам. Знам, че скръбта и болката е голяма. Но нашата надежда е в Исус Христос. Нашата радост е в Исус Христос. Ние знаем, че тук сме временни и знаем за къде сме се запътили. За вечността. Въпросът е да извършим тук Божията воля. Въпросът е тук да извършим делото, което Бог ни е дал да вършим на тази земя. И един ден като Исус в Йоан 17 глава, докато се моли за учениците си, каза: Отче, аз те прославих на земята, като извърших делото, което ти ми даде да извърша. Важно е един ден, като се изправим пред Господа в вечността, да не се срамуваме и да не чуем думите зли или ниви слуго, ами да чуем от другите думи. Хубаво, добри и верни слуго. На малкото си бил верен, на много ще те поставя. Влез в твърдостта на Господа. Бъдете насърчени, църкво в град Първомай. Ето, имате служители, Бог ви е издигнал тук и други служители. Църквата няма да пропадне. Ние не сме незаменими. Моисей си отиде, но Исус Навин дойде. Илия си замина, ама Елисей дойде. Павел се замина, ама Тимотей дойде. Виждате в Библията, Бог си има хора за всичко. Делото му и църквата му няма да пропадне. Тя ще победи, защото Исус е победител и Той е глава на църквата. Така че, нека да не падаме духом. Радвам се, че се видях тук с толкова пастори, с които не се бях виждал скоро. И благодаря ви за молитвите и за мен, че сте се молили, когато чухме, че е болен брат Данчо, се молихме, с Нелито си писахме, свързахме се и си писахме, нали, и се молихме, и на другия ден тя като ми писа, аз отначало не можах да повярвам. Ти си спомняш нея. Викам: ма чакай, ако искаш да ми кажеш, че е починал ли? Нали, знаех, че вече е в болницата, но какво да кажа? Всичко е в ръцете на Бог, съдбата ни е в Божиите ръце. Бъдете благословени, Бог да бъде с вас и бъдете насърчени. Следващия за приветствие е пастир Станимир Радев от Ловик. Заповядай, брат. Първо искам да кажа, изразяваме с моята жена нашите съболезнования. Много неща се казаха. В първото видео обърнахте ли внимание за тези 70 църкви, създадени? Също и брат Павел каза в тази насока. Кой е правил точно това, когато именно брат Данчо още преди много години го е правил и до онзи момент преди да почине? Искам да ви кажа, че са малко хората. Аз не съм регистрирал 70 църкви, а по-малко и не мога да се похваля с тая цифра. А въпреки, че 42 години занимавам с Христос. А тук хората от местната църква знаят много добре, че съм идвал в годината един път или два пъти и тук с китарата, а с брат Веско, нали, сме водили на хваление и съм проповядвал. И понеже става дума за спомени, искам да кажа, че съм имал винаги, колкото пъти съм идвал тук, много приятни спомени. И сме се прикарвали много добре. И брат Данчо е казал: брат Станимире, винаги си добре дошъл тук при нас. И ние с моята жена сме оставали с много добри впечатления, а не само тук в църквата, но извън църквата, когато сме общували помежду си.
и се познавам и с Калоян, с Нелето, с сестра Валя от доста години. С брат Данчо, между другото, се познаваме от 20 и няколко години. И си спомням тук в съседното село, в Градина, там имаше една молитвена група. Не само там съм проповядал в църквата, но и на тази молитвена група там сме се срещали с брат Данчо. Това е било преди 20 няколко години. И да благодарим на Бога за такива хора като него, където вие сами знаете, не само тук служението му, но и в района. И понеже и аз имам така район и проповядвам в две църкви и в други църкви, където са ме канили, като знам брат Данчо с какъв голям тук район ми е споделял, къде е ходил, какво е правил, трябва да ви кажа, че малко са така пасторите като него. Само по тогавашното време, представете си 70 църкви да се регистрират. И вие всички знаете неговата ревност и служение. И тук в църквата, и в района. Искам да прочита нещо от Божието Слово. 2 Коринтини 5 глава 1 стих. Защото знаем, всички ние, които четем Словото, че ако се развали земния ни дом и телесната скиня, имаме от Бога здание на небесата, дом неръкотворен и вече мога да кажа слава на Господа. Исус Назарянина е нашата надежда. Той е нашето бъдеще. И това е нашата цел. Ние сме временно, тук мога да кажа по член 68. Искаш или не, вярваш или не, ти си тук временно на тази земя. И понеже е така, ако ти вярваш, че Исус съществува, ако ти вярваш, че другия свят е реалност, ти и аз няма да си правим каквото си искаме. Но със страх Господи ще вървим напред. Защото още малко и ще дойде този, който има да дойде. А тези събития, които ги виждаме, а тези ваксини, а после се говори за чипове, всичко това отиваме към Откровение в 13 глава. Искаш ли не, това е реалната истина. А пред нашите очи се сбъдват важни библейски пророчества. И който познава Словото Божие добре, знае в какво време живеем. И още един текст има. Това е Откровение 14 глава, стих 13, който мисля, че аз се цитира преди малко, искам пак да го прочита. И чух глас от небето, който казваше, напиши, блаженни от сега мъртвите, които умират в Господа, за да се починат от трудовете си, защото делата им следват след тях. Имаше една писателка от Америка, Джейн Ейър, която беше казала така. Всеки ще завърши живота си, но важното е как ще го завърши. Да? И не трябва това да го забравяме. Живота е твърди кратък, за да го тровим, скъпи души. Нека да забравим всякакви такива смущения, огорчения, разни неща, като ядосване и непростителност. Трябва да ги забравим. Трябва да ги превъзмогваме. И аз мисля, че всяко едно погребение е проповед за вярващите хора. За да видим колко сме кратковременни тук на тази земя. Има две неща, които се задават срещу тебе и срещу мене. И това са или грабването на църквата, или преминаването от тази земя. Този дух на молитва ни трябва да ни напуска никога. Дух на молитва, внимаване на себе си, здраво пребъдване всеки ден. Всеки ден с Христос. Спомняте си Псалом 116 стих 15 какво казва? Скъпоценна е пред Господа смъртта на светиите му. Тук е сега въпроса, кой е светия? И аз трябва да кажа, че новите души задават този въпрос. Нека чуем същината на всичко.
Бой се от Бога и пази заповедите Му, понеже това е всичкото за човека. Защото Бог ще докара на съд всяко дело, било то добро или зло. И нека Господ да ни помага винаги и всякога, защото трябва за втори път да кажа, да осъзнаем нашата кратковременност тук на земята. Има път да вървим, има да растем, има да познаваме още неща, има да опознаваме живия Бог, има да се приближаваме към Него, има много неща да се съобразим. И най-накрая да чуем думите: ела добри и верни слуга или рабе. На малкото беше верен, ела ти поставя в радостта на своя Господар. А ти на малкото беше верен и ще ти поставя над много. Господ да ни помогне да чуем тези думи. Амин. Следващия, който ще поканя, това е брат Краси от Хармали. Заповядай. Ще кажа няколко думи, брата. Може да му благодарим за това, което е отстоява брата, и така по същия начин ние да отстояваме, да вървим, да следваме Божият път, който дава възможност на всеки един от нас да се осъзнаем, да се покараме и да се стремим към това, което Той не е обещал. Вечен живот, което и брата достигна и отиде в вечността. Бог да ни благославя и да бъдем дразновени в Неговото свято име. Бог да благославя и да успокоява семейството и да ги насърчава, както до този момент чрез брата ги е насърчал и занапред. Бог да ни благославя. Бих искал да призова тукашните лидери на църквата, които са останали, за да продължим напред и отиваме към своя край. След тях ще сме и семейството. Но нека брат Янчо да заповяда, след него брат Митко, брат Наскок и Стоян. Понеделника ще остане за мен белязан ден, защото в този ден той сподели толкова неща с мене. Говорихме за толкова много братя и той за всички казваше: абе, добро момче. Абе, добро момче, казва. И започва да се моли, да е благословен. За никой не съм чул да каже: абе, той не го бива. За всички казва: добро момче. Той го е избрал не на празно, защото той е добър, избран е от Бога. Брат Янчо, пак ти казвам, брате, всичко се побеждава с любов. С любов, бе, брате. Абе, нека те удря, нека те наранява и кървищата те кърв. Обичай го. След време той ще го разбере. Нашия брат беше такъв. Изгубихме пророческо слово в Божия църква. Аз съм пътувал много с него. И накъдето и да идем, Бог проговаряше чрез него за различните неща. Бог насърчаваше чрез него. Знаете ли, за нас сега остава една бойна задача. Ние така да служим, че да продължиме Неговото дяло. Молете се за нас, подкрепете ни. Ние сме служители, както след малко ще излезне брат Митко, брат Наско, брат Стоянчо, брат Кирчо, който по-настоящем е в Германия, брат Юлиан, който е в Холандия, брат Илийчо. Молете се за нас, така да работим, да се молим и Бог да направи един мощен екип от нас, екип бойни служители, които да работят и да развият това, което брат Анчо е положил в нас. Защото той е оставил нещо в нас. Той е оставил някаква следа в нас. И дано любовта му към братята и сестрите да остане в нас.
Защото ако нямаме любов, какво сме? Кивал Тодор. Благодаря ви за това, че днес сме заедно. Бъдете благословени. Нека бъде слава на Бога. Наистина поводът е тъжен. Но аз искам да споделя своята тъга, своята болка, понеже с този брат, който ме нарича мой брат, в 1991 година сме заедно сме били, къде ли не сме ходили, и ще запомня от него следното. Той преди години казваше, аз не съм само малък Данчо. И той вложи в много от братята своята любов, просто едно идеално, чисто и свято държание, което го приемаше от Бога и го предаваше на нас. По-лични. За това, че това, което мога да кажа, че благодарим на Бога, че Бог, аз лично благодаря Бога, че Бог ми е дал такъв човек в живота ми. Защото, примерно, ние с Жеко от много малки сме в църква. И за да ми Бог така благословил брат Ганчо да бъде една международна личност, една личност, която остави наследство. Не всеки може да се роди на тази земя, да познае Бога и да остави наследство. И това, което аз съм казал и преди това, Бог така употреби него за много хора да остави наследство. Включително и за мен, за моето семейство. За което наистина нека Бог да дава мъдрост на всеки от нас да оставим такова наследство. Наследство на любов, на добри взаимоотношения, наследство на мир, наследство на това да не се поставят излишни граници, а да търсиме Божия глас, Божието откровение във всяко отношение. Това, че наистина дано и ние да си вземем поука от времето, което сме имали с него, да вземем определени качества, да вземем това, което Бог беше дал на него. За да бъдем и ние, така как да кажем, за да може и ние да извървим правилно пътя си, вярата да опазиме и тогава да чакаме, смисъл да чакаме благословението от Бога за върна на небето. Това, че Бог да ни благослови, както казах преди малко, може да се говорят много неща, но има неща, които са лични, ние сме си ги преживявали тук в нашето семейство. Защото да, ние сме едно семейство, още от ранна възраст. И мога да кажа, че на мен и на други деца, не знам за другите, примерно на мен и на Жек, защото ние с Жек сме пораснали, ми е бил като баща, във всеки ни смисъл. И затова сега така се вълнувам. Но ще завърша с нещо по-весело, да не е чак толкова тъжно. Спомням си, само с това, когато говорим за спомени, спомням си, когато трябваше да определяме пътя си след като бяхме завършили средното си образование в Жеко. И ние, понеже бяхме момчета с големи възможности в кавички, се чудихме, какво ще става с нас, какво ще направим, какво ще правим сега? Зрелостниците винаги така се чудят на къде. Но ние не бяхме тези зрелостници, които да имат съвременни, богати родители, които да плануват с години кой къде ще продължи, децата им. Но ние сякаш с Жеко до някъде подразбираме, но не разбираме чак толкова, че ние имаме много по-богати родители. Много по-добри планове от светските родители, които могат да направят в този живот. И един ден си спомням, сам бях и се разсъждавах така. В един момент брат Ганчо спира с буса, с червения бус и казва, готов ли си? Викам, за кое? Ами, Бог ми казва, че трябва да продължиш да учиш. Викам, знам, и на мен ми казва Господ, ама как? Как?
Ти си вече готов, почти си прият. Ето, брат Стилян, имаме чудесни години на взаимоотношения, на духовно израстване в Стара Загора. Наистина чудесни години. Аз се гордея, че Бог наистина така даде възможност на мен, на Жеко, да учим там, да се запознаем с брат Стилян, с други братя. Въобще, Бог ни подари не само образование, но подари, изгради характер, изгради просто личности ни там. И той е благодарен на нашия пастор, който му насочи за там. И завършвам с тези думи, че когато имаше момичета от много църкви там, и ние не знаем каква е системата, нали? Отиваме там на обранци, влизаме в училище и всички се питат, нали? Абе, вие от коя деноминация сте? Бе, вие от коя църква сте? И аз се живо имам, тези хора, какво ли говорят? Деноминации, какви църкви? Защото те викат, ами вие от коя църква сте двамата, Жеко? Викам от църква на брат Данчо. Добре, деноминация няма ли? Това няма ли? Ма ние не познаваме такива неща, бе, за нас няма такива граници. Нали, аз понеже обичам да се шегувам, Жеко вика, абе да не изложи, вика брат Данчо, тук сега така да говориш. Ама, да завършвам с тези думи, че ние бяхме горди, че сме от тази църква. Ние бяхме горди, че брат Данчо ни е пастор. Ние бяхме горди, че тя църквата е на Бога, но ние, не че не си знаем деноминацията, но ние така знаем, че другото е по-силно. Ние сме от църквата на брат Данчо. И така ме запомниха, брат Силян тук, така ме запомниха дълги години и наистина имаме едни много добри моменти в училището, наистина благословени моменти. И там направихме големи приятелства, правихме срещи, идваха оттам студентите тук, преподаватели идваха оттам тук и така стана един много добър обмен. Това говореше за характера на брат Данчо, това говореше за това, че има една международност, има едно приемане, има една любов, има една приемственост, има една такава нечовешка граница. Божие благословение и Божие привличане. Бог да ни благослови. Трудно се спазва време, като има много пастири. Но не сме толкова, нали, закъсняли. Благодаря. Така че ще продължим с едно видео от Москва, след което и семейството ще Потім это на всички церкви на МХЦ Преображения, Русия и други страни. Изразяваме своите соболезнования на семейството, родните и близките на пастор Данче. Така също на всички членове на църквата в град Первомай. Несъмнено това е голяма загуба за цялата църква. Нині вървяме, че ще се срещнем с нашия брат при Господ на небета. Сега ние скърбим за времената раздяла с нашия брат, но имаме утеха за него, че той сега е в радостта на Господа и пребъдва с нашим Спасителя на небета. Ръководител на МХЦ Преображение, епископ Виктор Мелищук, град Москва, Русия. Бог така даде да имаме синовно родителски взаимоотношения с брат Данчо от семейството, а и цялата църква. Една такава църква, в която са наприели като техни деца. На 7 годишни тук сме израснали и в един момент като малък се винаги той така ме научи, трябва като се поздравим, всеки се поздравява и той ще ме целуне по бузата. Това е всеки път и един навик ми стана. Но всъщност искам да изразя следното. Скъпо семейство, уважаеми епископи, гости, пастири и служители в Господа Исуса Христа, брати и сестри и приятели. Благословен да е Господ на силите, че ми е дал възможността да познавам и преживявам брат Данчо, като дал от Бога. Велика е честта и доблестта да почита и уважа паметта и наследството на брат Данчо. Като бащинска любов, като пастирска грижа,
мъдър наставник, смел насърчител, всеотдаен Божий служител, ментор, помирител и обединител, пример в вярност на Божието Слово, винаги държаш на единството сред братята и сестрите в Божието тяло. Най-употребяваните изрази в проповедите си и действията му в служението си пред Бога са следните. Това, което аз съм запомнил през пътуванията и през това, което той винаги е повтарял, и това е едно от цитатите му: прощавай и люби. За доброто благодари, а за злото се моли. Пусни доброто, което Бог ти е дал, да се ползва от другите. Довери се на Бога и Той ще воюва за тебе. Не се напрягай, а се доверява. Едни такива изрази, където трудно се забравят и човек е верен, може да се изпълни. Вярвам, че никой от нас не ще забрави примерът на неговата гостоприемност и всеотдайност към своите гости, приятели, братия и сестри в Господа. Всеки от нас знае, който е имал взаимоотношения с него, колко е бил гостоприемен и как всичко е отдал, както в любов, изразиха се тук братята, сестрите, така и на масата. Всичко най-ценно. Така че Браданчо е преминал от живот в живот. Тази надежда е жива. Следата и наследството, което е оставил, са начин на живот. Угоден на Господа Исуса Христа. Достоен за подражаване и за следване. Това от моя страна мога накратко да споделя. Но аз бих искал моят живот да сподели повече. Защото всъщност това ще каже повече. Това, което сме взимали, това, което е живо в нас. Така че ще преживея Нели тогава, ако си готова да сподели това, което е в сърцето ѝ, след като отиваме към край, към завършване. Истината е, че аз не съм се подготвила с реч, както някои са го направили. Разчитам, както е казано, святия Дух да ми води, както дойде този момент. Първото, като дъщеря, искам да изкажа благодарност на всички вас, които пътувахте ми много километри, за да бъдете днес заедно с нас. Както и Исус каза в Матея, че ако отнел да насъбере като пачка пилците, аз вярвам, че Татко е отнел винаги, както никога не е делял хората, да бъдем заедно. И за мен е днес чест, привилегия да присъствам на такова място и такова време, в което да бъдем заедно в различни места. Благодаря ви, братя, благодаря ви, семейство в Първомай. Благодаря на всички, че през всичкото това време не пропуснахте и да ни намерите, когато пътувах от болница и се обаждаха различни номера, които бяха непознати за мен. Намерихте телефона ми, търсите сведения да споделите, че се молите за нас. Ние наистина имаме нужда от молитва. Нашия баща, когато е повярвал с моята майка, причината е била, че моят дядо е бил болен. Баща ми е единствен син, дядо ми е тръгвал сирак на 10 години и израснал е без дядо и баба и без помощ. От малък е тръгнал да готви, да връшник, което и аз не съм била свидетел какво означава точно това. Детството не е било толкова леко, както ни можем да си представим, но когато познаваме Бога и Той ни предава този път, ние знаем, че когато тръгнем този път, края на този път искаме да ела ми добри, верно слово. И когато идем там, няма да задаваме въпроси, защо е станало, така и имаш. Днес, освен спомен за татко, мисля, че някой от вас поделиха и брат Стефан, може да бъде спомен за моята сестра,
спомен за моята баба, спомен за дядо Еми, баба Мария, както каза брат Павел. Това всичкото и тези хора са дали отражение в живота на други хора и на църквата в Първомай. Благодаря на Бога за тях, които вече ние вярваме, че са при нашия Отец. Чудесно е представенето, което аз чух, че Ваня посреща баща. Аз този момент се разделих под него. За мен е по-трудно. Трудно беше, когато се разделихме с сестра ми. Но през това време на трудност усетих нещо, което трудно ми е да помня. В момента ще използвам цитата. Приятел обича всякога и роден брат във време на нужда. Благодаря ви, братя. Благодаря ви. Не само приятел, но истински брат. Повече от роднини. Няма просто да споделя лично на всеки един силно общение, кой е бил на родителска среща, кой е по друго време и с други неща, но аз се чувствам близки, както Господ ми е дал да бъдем наистина близки. Благодаря ви. Чест и привилегия да съм дъщеря на този човек. Където и да отидам, той е познат и чрез него ние сме познати. Той ни оставил такова наследство, за което може би още не осъзнавам. Ще се постарая като негово семейство да следваме пътя, който той начерта и най-главното е да обичаме. Последно, когато беше по-строг към мен, беше с въпроса, който сигурно е задавал на други, но не е смел с толкова строг. Трябва да прощаваш. Това беше към мен. Вероятно имаме всички такива моменти, когато ни е трудно, искаме да простим. А той с голяма лекота прощаваш и винаги обичаш. Благодаря на Бога за времето, през което беше заедно и беше мой роден баща. Пастир, наставник и винаги ни подкрепя. За всякога сме имали съвет. Както и Жека тук сподели, аз съм родна дъщеря, но много други младежи се обръщаха към него за става, както и към майка ми с майка. Те бяха разпознали неговата бащинска закрила, обич, наставничество, съветка ни подкрепа. Един от тях наскоро изпрати снимки, където е осиновил и каза: аз разпознах в татко, визираше моя баща, тази бащина обич, която той даваше, и искам аз също да давам. Благодаря ви, че сме заедно. Смятам, че ще бъдем и занапред заедно в Божието присъствие и в единство. Една от любимите песни на баща ми беше "Имам аз един баща". Друга любима песен на дядо Ени пък беше "Боже, отвори вратата". Не знам, малко сме от църквата Първомай, може би беше заради епидемичните мерки, но бих искала да изправя тази песен. Имам аз един баща, горе, горе на небето, той изпраща светлина на всички вярващи в сърцето, той крепи ни в крайен час, до святини той дарява и с топъл нежен глас бащински ни получава. Аз пея за Христа,
Стига светлина, взема моята ръка, казва се, запомни, сме бъди. Завърших би искал да покажа брат Стефан и разбира се и всички братя, брат Павел, брат Стефан, брат Иван и всички братя, които се удостоили с вашето присъствие. Като издигаме тези мъже, издигаме семейство, което е... Баща небесен, ето издигаме тези мъже, издигаме семейство, което е загубило брат Данчо. Молим те за надежда, молим те за вяра, молим те за упование. Молим те, Господи, ти да ги подкрепиш. Подкрепи делото на ръцете им. Защото това е Твое дело, Господи. Ти си този, който си започнал. И когато ти започнеш нещо, ти имаш силата да го завършиш, Господи. И Господи, Словото ти казва, че Църквата Христова няма нужда просто от лидери, от добри говорители, а има нужда от пастир.